Така, включваме се с едно кратко видео. Обновено е приложението YouTube на въпросните TV боксове. Както виждате, изменени са местата на канала, описанието, иконката за абониране, плеят и в ляво си остават иконката за лайкове, настройките и субтитрите. Сега ще ви покажа с по-старата версия на приложението от телевизора. И така ето старата версия. Както виждате, абонирането е вдясно, каналът също вдясно и останалите бар иконки, субтитри, лайкове и настройки също са вдясно. До този момент приложението в телевизор Sony не е обновено, но може би трябва да се зададе ръчно, а може би, понеже е стар телевизорът, той не може да работи с новата версия на приложението YouTube.